Здравейте! Сега ще поговорим за Google Classroom. Това е един продукт на Google за използване като виртуална класна стая. В момента е изключително подходящо, удобно и бързо за работа в ситуацията на преподаването на уроци от къщи и обучението от къщи. Какво ви е необходимо? На първо място Google акаунт. Ако имате имейл в Gmail, то вече сте готови. Ако пък не, трябва да се регистрирате. И на второ място желание и 10 минути от вашето време, за да изгледате това видео и да видите как точно се случват нещата. Е, да започваме. Първо, за да достъпите Google Classroom платформата, напишете Google Classroom в Google и натиснете Enter. Резултатът, който трябва да отворите, ето този първият, classroom.google.com. На първо място, какво представлява Google Classroom? Както вече ви казах, това е решение за виртуална класна стая, предоставено от Google. За да го използвате, е необходимо да имате акаунт в Google. Ако имате Gmail акаунт, вече сте готови. Ако нямате, трябва да се регистрирате именно тук в този прозорец. Трябва да изберете своя акаунт. Google Classroom е платформа, в която можете да споделяте файлове с вашите ученици, да им поставяте задачи, да оценявате задачите, разбира се, и да комуникирате с учениците или техните родители, ако сте ги добавили в платформата. Най-важното нещо, Google Classroom е безплатно решение, което е най-добре да се използва с Google Suite регистрация, която се прави на ниво училище. Ако училището няма такава регистрация, Google Classroom може да се използва и с личен Google акаунт с вашият персонален. Няма проблем за това, но тук има две ограничения. Първо, съучениците не могат да пращат имейли един до друг чрез платформата и второ, не може да добавяте родители като отделни членове на вашият клас и да получават различни известия от тези на учениците. Това са основните ограничения. След като вече сте се регистрирали или имате профил в Google, натискате Continue. И това е основното поле на Google Classroom, което ще видите след като влезете в платформата. За да създадете своя първи клас, натискате плюсът тук горе. Първата опция Join Class е да се включите в вече съществуващ клас. Тази опция е за ученици. За учители е опцията Create Class, втората. Тук трябва да потвърдите, че няма да използвате платформата като училище за образователни цели с вашите ученици с личния си акаунт. Ние ще го направим и ще натиснем Continue. В тази форма трябва да попълните информация за класът, който ще провеждате. Задължителното поле е само първото. Тоест, тук трябва да напишете, например, математика, 9-ти клас. Отдолу може да поясните самия клас, секция, предмет или класна стая, в която се провежда. Тук, например, може да напишете Иван Петров като вашето име на преподавател и натискаме бутона Create. С това класът вече е създаден. Изчакваме няколко секунди, за да приключи платформата с процеса по създаването на класа. Това може да отнеме до минута. Да видим колко бързо ще стане в моя случай. Окей, готови сме. Потвърждавате, че сте видели това първото известие, което няма нищо интересно вътре в него. Тук, както виждате, това е основната страница, началната страница на вашия клас. Математика за 9-ти клас на преподавателя Иван Петров. За да промените темата или оформлението, казано по друг начин на класа, кликате този бутон и тук може да изберете от различните категории общи, английски, история, математика и наука, изкуства, спорт и други. Тоест, тук може да изберете нещо подходящо за вашият конкретен предмет. За математика, например, може да изберем ето това и потвърждаваме с този бутон синия долу вляво. Може да качите и ваша авторска снимка за фон на класа, ако много държите да го направите. Какво може да направите тук? На първо място, за да имате клас, трябва да добавите хора. Това може да се случи по два начина. Тук горе от Tab People може да добавите ученици чрез натискането на този бутон и да ги поканите един по един чрез техния имейл адрес. По-лесният вариант обаче е, избираме Stream и тук виждате кодът на класа. Той е комбинация от букви и цифри, с този бутон може да го видите и с по-големи символи. Това е кода, който трябва да споделите с вашите ученици. Те го копират и след това от бутона Join Class, както вече видяхме в началото, чрез въвеждането на този код, те се добавят във вашия клас и вече са вътре.
Но тук всичко е страхотно. Тази част от вашия клас, тази част от вашия предмет, която виждате тук, се нарича стрим или на български поток. Това е най-основният изглед към класа. Тук може да споделите някаква новина с вашия клас или просто съобщение. От бутона Add може да изберете да добавите файл от Google Drive, да добавите външен линк към някаква публикация или някакво друго съдържание, което искате да споделите, да прикачите файл от вашия компютър, както просто се прикачва файл, или да добавите линк от платформата YouTube към видео, което искате вашите ученици да гледат. Всичко това може да направите чрез избиране на една от тези опции. Когато сте готови, може да натиснете директно бутона Post, т.е. публикувай, или чрез кликване на стрелката ви се показват три опции. Post, която е публикувай, Schedule, която е планирай, и Save Draft, която е запиши чернова. Бутона Post, както вече казахме, публикува директно вашата информация. Втората опция е планиране. Избирате на коя дата и в колко часа автоматично да се появи вашето известие. Например, в 9.45 в сряда и натискате този бутон. Публикацията се планира и в указаното време ще се появи. Третият бутон е запазете чернова. Тоест, ако напишете някакво дълго съобщение, тук може да го запаметите като чернова, да не го публикувате веднага, а да го публикувате тогава, когато сметнете за необходимо. И последната опция тук е тази. Избирате с кого да бъде споделено съобщението. Дали с всички ученици, което е опцията по подразбиране All Students, това е избрано тук. Или ако имате ученици, може да изберете някакъв набор от тях чрез поставена отметка пред името им. В тази ситуация публикацията ще бъде видима само за избраните от вас ученици. Вторият етап тук горе е Classwork или работа в класа. Тук може да направите заданията за вашия клас, които отново са различни видове. Assignment или най-основно задание. Quiz assignment, нещо като тест. Question, въпрос, който можете да им поставите. Material, материал, който искате да им споделите. Или reuse post, да използвате вече създадена публикация, като промените някаква малка част от нея. Започваме с assignment. Тук поставяте заглавие, инструкции и добавяте отново или файл от Google Drive, или линк, или прикачен файл от вашия компютър, или YouTube видео. Тук пишете текст на заданието. И какво трябва да направите, за да може да оцените вашите ученици? Тук от бутона Create избирате Docs, т.е. например искате да създадете нов документ. Изчакате той да бъде създаден. След това той автоматично се отваря. И тук може да напишете долу своите отговори на двата въпроса. Първи и втори. И директно затваряте прозореца. Затваряте всички известия, които са ви се появили. Това е файла, който създадохме и където вашите ученици ще могат да напишат отговорите си на въпросите. Въпрос 1, въпрос 2. От тук може да изберете опцията Make a copy for each student, т.е. да направи копия на файла за всеки един от вашите ученици и когато той въведе своите отговори, файлът ще бъде създаден за всеки от тях по-отделно. Втората опция Students can edit the file е учениците могат да редактират файла, т.е. ако искате всички да пишат заедно в един и същи файл, това е вашата опция. Отстрани може да изберете отново дали тестът да бъде достъпен за всички ученици или за избран набор от тях, колко точки да носи въпросното задание или пък да не бъде с оценка, но кога да бъде предадено. Избирате дата, избирате час. Може да поставите и някаква тема, ключова за това задание и натискате бутона Assign. По същия начин работят и останалите видове assignment, например quiz. Тук интересното нещо е тест 1, въпрос 1, въпрос 2, въпрос 3. Цъкате Blank Quiz и това е един предварително направен формуляр за вашият тест. Тук пишете заглавие. Тук пишете някакво пояснение, ако има нужда от такова. Въпрос 1. Отговор 1.
Тук, разбира се, добавяте толкова отговори, колкото са ви необходими. И отговор 4. Може да добавите и картинка към някои от отговорите. Може да изберете какъв тип да е въпросът. Дали с един отговор, дали с повече отговори, дали писане на кратък отговор или параграф, или пък избор от меню с отговори. За да отбележите правилните отговори, натискате Answer Key и избирате правилния отговор, потвърждавате с Done. И тук вече ви излиза кой е зададеният правилен отговор. От тук може да определите и колко точки носи отговора на всеки един от вашите въпроси и дали този въпрос е задължителен да получи отговор. Отново, след като сте изпратили това задание, тук от таба Responses може да видите отговорите на всички ваши ученици. С бутона Send, разбира се, го изпращате до вашите ученици. Тук в Google календар може да видите календара на вашия клас с всички крайни срокове, които са поставени и всички допълнителни задания и информация, която е свързана с този клас. Class Drive Folder ви отваря папката с всички файлове, свързани с класа. Табът Marks показва оценките на вашите ученици. В момента нямаме ученици, нямаме и техни оценки. Последното нещо, което искам да ви покажа, са настройките. Достъпвате ги чрез натискане тук на зъбното колело. Тук може да редактирате името на класа, допълнителната информация за него. Тук може да видите отново кода на класа, за да могат да се включат учениците. Настройки за потока. По подразбиране, учениците могат да публикуват и да коментират. Другите опции са, те могат само да коментират или само учители могат да публикуват и да коментират. Това беше накратко видеото за Google Classroom и как да го използвате. Надявам се да ви е било полезно. Ако е било така, харесайте видеото. Ако имате пък някакви въпроси, задайте ги като коментар под клипа и ще се опитам да ви отговоря. Благодаря ви още веднъж.